Настар, преслава вечера с Хондро Експерт. Със стартът номер 23 от покоен спор професор Ранио Кара Иванов. Емилия Яхимова и Деметра завършат от отбора без допълнителни точки за време 30 секунди 19 стотни. Контро XZ е 8 годишен кон порода Зандер Шайте от Кондедро II и е собственост на Нейчо Нейчо. Thank you.